Така, отварям сега една смила, защото няма да стигне. Сега отворих тези двете чувалчета, това за кученцата. Ще трябва още 5-6 чувалчета да отворя. И за котенцата отворих едно концепт for life-че. Страхотно е. Но фактически ще, няма да стигне, затова ще отворя една смила. Надявам се, че ще стигне да напълна купичките две чувалчета. Абе, едва ли ще стигне. Не погледнах одея, като раздавах водата, дали имат достатъчно останали от вчера. Но имаше качи за нещо по купичките. Така че... Абе, два чувала ще стигна със сигурност да се найдат, че и утре в тента, но... Въпреки това може да се може отворощи, не искам да ги напълна догоре. Всичките купички, ако са празни, два чувала няма стигнат. Трябва към 3-3 нещо. Така... Та това е смило уринари. Ето. Сега и това е уринарно. Значи концепт for life е по-висок клас от смила и тук се пише и това на всичките ги пише, освен на китена. Не? Китена си китен. Но всички останали на тази марка са уринарни. И сега ще отворя една смила, защото концепта няма стигна ничего. С външен са поне 120 котка, които храна. Тие, които са си мои, съм си ги гледам тук, са 90 и няколко. Ей, чакай, баба. Чакай. Чакай да отвори бати чувала на котен тата, още да. Айде, ще си напъхаш и тук главата, не? Всеки чувал абсолютно са. О, много е смешна, Леси. Леси! Опа, пак. Главата в чувала. Така. Аз отивам да действам, защото няма време. Почва се тъмва. Па ми се иска някои неща да си ги свърша по свето. Уф, само дето... Всяка крачка му боли крак. Не мога да стъпвам въобще. Частично скъсан външен министр. Страшна гадост и това до края на живота ще си го влача. Аз се изкъртих от работа последните години. Работих за 5 човека сега съм работил, да не повече. И сега ще си плащам.